Видеото е заснето на тези зверове. Джирикс, Дъртъл Трик. Линк в описанието. Сега на изи вече ни е затаковано. Your Power 4. Recommended Power 16. 2 по 4. Само, че ние не бяхме ли тука вече? Сега ще видим, сега ще разберем. А, то пак ме сложи тука. 24 демичи не умират. Аха, те са батковци. Ей, има тоя бонус мувмент спид. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Микроинтензивно ще бъде. Много добре. Гледай, търкалям се и търча като Юсин. Ой, се на повече кръв. Да. Така по-ми харесва играта. Е, така вече почва да става интересно. Това е играта! Ето това е играта вече. Малко по-динамична работа. Аз имам ли обжектив? Обаче с това не мога да бия крипъри на меле рейндж. И нямам такова. Как се казваш? С TNT трябва да намерят... А, не. О, това ще е някакъв батъл. А, те ме пребиват? Тяхната мамичка. Няма страшно, Чичо Коко тук е. Айде. Живи ли сте още? Ай, то ме клавна за 16 демидж. Еба ми мамата. Давайте, Емералдина съм. Е, сега ще имаме хелт пошън след малко. Да, така като е по-високо дификълтито е по-хубаво за игра. Иначе е много лесно. Дави ги те, Емералди. Да купуваме след това от скъпото. Синото Джони не е без пари, нали знаеш? А това от... What? Това ми наби много демидж. Определено лайфстила е много силен. Лайфстила ще бъде адски силен. В смисъл, колкото и да ги доджваме. Крипъро си е крипъро. Особено когато меле оръжието ни е бързо, а не силно. То беше похапнал. Аз се чува защо ми дават толкова много стрели. А то какво излиза? Че всъщност... Ай. Чакай. Те пропадат. Някои от тези блокчета. Трябва да внимавам на тях. Явно пътя ни е насам. Ще се махна от този мост. Ще изчиста една част първо. А, имам някакъв обжектив. Окей, добре, съгласих се. Намерих го на картата, къде се намира обжектива. Ай. Паяк. Не. Е, баси мамата. Давай тая ябълка тука. За какво се бихме? За съндъчка. Всеки ден, старши. Намерихме гаден лък току-що. Намерихме гадничък лък. Тоя мувмент спид обаче е стронг. Трябва да доджвам паяците. Скелетите може и да не ги доджвам, защото правят малко демидж, но паяците задължително доджа. Паяка, като го видите, инстант доджа. Тегавичък ли? Дай някакъв хубав лут, не се излагай. Успях. Беше риск, но си заслужаваше. Сега трябва да се подиграем с Крипера. Не мога да оставим Крипера да ни се подиграе. Играта изглежда мега яко. Мисля, че ще се заребя. Единственото нещо, което не ми харесва на първо четене, но предполагам, че те са го измислили и не трябва да се притеснявам за това, е, че
еквипмента ми се състои само от 3 предмета и 3 артефакта, които артефактите на практика са абилититата ми. Имам само 3 предмета. Меле оръжие, рейндж оръжие и броня. Нямам бутуши, панталони. Майнкрафт е много интуитивен за такова нещо. Бутушки, панталонки, броничка, касчица. Оценявам начина, по който са го измислили, но щях да се радвам да видя повече възможност за гиер. Особено, аз сега съм 5-то ниво. Ако стана 18-то ниво, ще имам достатъчно точки да си направя по един левел 3 енчант на всяко едно от... то е починенко. Сега си ба мамата. Мако... Ей, то ми го буди букна. Окей, сега какво правим? О, чичококо. Това е някакъв хай-левел хънтър с армор. Давай ги тука. Я, какво изкарахме? Някакъв натокън common хънтър с армор. Де се стрели, де стрейндж демидж. Предполагам, че предметите скейлват супер много. И с времето ще се запознаем с това как предметите скейлват. Можеш ли да преместиш мапа? Не, естествено. Тоя жанър игри, мапа им винаги е по средата. Мога да го махна, но не искам да го махам, защото... Обичам да гледам на къде ходя. О, тука ще е мазало. Тука ни подготвят за голям босфайт, най-вероятно. Много ме кефи, че може да падаме отгоре надолу, но не може да се качвам. Отгоре надолу, но не може да се качвам надолу нагоре. Това е мега яко. Мега добър фичър. Че не ни ограничават само в контурите на картата. Такива каквито те са ни ги дали. Много ми харесва това. Много ми харесва също така и Diorite-а, който са използвали за тази стая. Е, чай са. Аз как трябва вляза тук, брат? Брат ме! Бутонче ли изпускам някъде? А, боже. Дайте на дебелия, дайте му! Няма да го жалим. Какво тука? Някаква голяма битка ли ще правим? Вие сте пълна подигравка. Дигнахме нивото. А е тука, какво стана, бе, батко? Нещо ми е ба мамата, нещо ме удря тежко. Изклатихме ги май. Много добре. Харесва ми, че ги изклатихме. Колко отдавна ми се играе някаква така игра. Просто не може да си представите. Опа. Колко отдавна ми се играе нещо такова. Много се радвам, че са го направили. Но е интензивна, смисъл. От към контрол може да бъде интензивна играта. Не се биете меле с крипъри. Според мен не се биете меле с крипъри. Струва ми се малко безумно. Крипър е доста силен. Искам да вие гастове, искам да влезем в недера. Това ще бъде дешит. Така, там ни е обжектива. Виждам сега. Я да видим картата. Значи, тука сме били. Трябва да отием на там. Там ни е обжектива и имаме... Половината карта тук е баси мамата. Окей, давайте, вие сте. Първо съм на там ли?
Ма аз искам да дойда тука. Това е много счупено, че мога да ги бия през стените. Пълна свинщина. Много ме кефи. Много е, много е силно. Е, това е Power Gaming. Даже мога да си взема и Swift не спочна. О! Но мисля, че това е изхода, да. Определено не искам да излизам. Много ми харесва, че ми показва вена, че съм, че съм взел гаден лък. Някакво такова... Виждате и ти казва, братле, тоя лък е много гаден. Leave the crypt. Окей, добре, разбрахме се, старши. А, има experience orb-ове. Чак сега видях, че има малки experience orb-чета. Мако. Съсипаваме ги. Мисля да играя на най-високата трудност. Със сигурност ще има някакви ботълнекове и някакви запецванки. Обаче замислете се първия път, когато съм играл примерно Binding of Isaac, колко са ми ебали мамата. Тука не ми ебават мамата. Тука подчинявам играта без да съм играл никога. Така че определено трябва да играем на най-трудното. Ако не играем на най-трудното, никога няма да станем най-добрите. А целта ни във всяка игра е да бъдем най-добрите в тази игра. Не играем за второ място. Абе, тези са много дебели, бе. Светата троица. Отца и сина и света го духа. Тука по-добре ми дай нещо хубаво, брат. Ако не ми дадеш нещо хубаво, ще имаме разправия. Ах ти, какво долно племе си. Долно племе! Ползвай гъбата на стероиди. Абе, аз събрах за гъбата на стероиди. Ето те... Прави сте. Трябва да си намеря... Знаете ли какво трябва да си намеря наистина? Трябва да си намеря меле оръжие с личинг. Това ни е играта. В смисъл, това ще ни бъде основната стратегия. И емкирка, това меле оръжие ли? 3-4 меле демидж. Има ли личинг? Chains, Rampaging, Poison Cloud. Rampaging, я да видим. After defeating a mob, 10% chance to increase attack speed by 50. Майко, това е свинско. Свинско е. И е доста по-добро от едно, не знам. Тук има някакъв друг лък, който е 17 до 42. A simple, but well rounded. Това е longbow, motherfucker. Няма да видим тези брони хвиса. Ranged, плюс 30% ranged damage. Много се чуда, много се чуда. В смисъл, според мен, така като гледам на първо четене играта, можеш да избереш да играеш много силно меле, или можеш да избереш да играеш много силен range, можеш да избереш и компромисен хибрид. А, виж, това вече има два слота за enchant. Аха! Но това е интересно. Chains какво прави? 30% chance to... Chain a cluster of mobs together. И за сега ми изглежда сякаш мелето е по-силно. Как ги копам? Кирчока! Дето се вика да отидем да им подадем кирчока. Да. Кирчока ни улесни играта. Еса, свиньо свинска. Свиньо-свинска. Да, само личинг. Кирка с личинг. Нищо друго не искам. Искам кирка с личинг. Един търнокоп. Да ги налием тако. Майко, изведнъж станахме. Крипър, кой? Определено мелето изглежда по-силно от рейнджа. Особено предвид, че лайфстила, нали, поне
така както изглежда, само меле. Баси мамата на... Кирката... Кирката е доста добра. Няма да ви лъжа. Кирката е доста добра. Добре, успях да ги дожда. Мисля, че имат фиксирана далечина. Ого, давай, давай, давай. Аз съм батко ти вече. В смисъл, вече дори няма нужда да се старая. Просто цъкам копчето, разбираш ли? Идвайте колкото искате. Мисля да си пусна камера на мишката. Просто за да гледате как цъкам едно и също копче. И ме бам мамата. В смисъл, ще се научите. И вие ще пораснете и ще научите да бъдете добри колкото мен. Гледате ли как цъкам копчето? Не е лошо. Няма да ви лъжа. Не е лошо да цъкате копчето. Малко ми прилича на Overwatch. Смешник. О! Ще се бием, бойс! Бойс! Готови ли сте? Готови ли сте? Какво трябва да правя? Имам нужда от вашата помощ, честна дума. Какво трябва да правя след като натисна това копче? Готови ли сте? Имам нужда от вашата помощ. Кажете ми, след като натисна този бутон, какво трябва да правя? Какво правим след като натисна този бутон тука? Имам нужда от вашата помощ, бойс. Да цъкам копчето, точно така. Точно така, кирчока. Айде, Яша! Яша! Удри! Удри копчето! Удри пръста в копчето! Удри! Мако! Те пенсионираме! Пенсионираме! Дай! Няма как да се обърка стратегията ни. Айде, още нещо има ли? Това ли беше? Archer's Armor Unique. Моля. Чакай, това е първият ни unique предмет. Това е голфиста, който се опитва да ти продаде джанти във Фейсбук. 18-ки уникални твоите са. Без допълнителна информация. Я да видим какво е уникалното. О, то е потъка. 48 хилт. 15% move speed аура. Де! Сега това ми дава обаче 30% melee damage, батко. Това е... Доста добро. Видя, то ми работи добре с кирчока, ама как да не го облечем това? Archer's Armored. Favored by Humble Warriors. Cheap to make. Still stops a blade. Деведесет и три емералда да го салвична. Еба си мамата. Уникални! Ма пък да си изгуба 30% от демиджа. Криперите ми станаха много лесни, изведнъж. Криперите ми станаха елементарни. Елементарни. 4 от 5 тайни, 11 от 19 сандъци. Аз ще понамерим сандъци, няма се тревожите. Опа! Мале. Леле. Изкорупко им направихме. Изкорупко. Още некои има ли? Надъхани анонимни. В чата. Кой ще ме остави на место на следващия лан? Давайте, че нямам. Значи, от малки учим децата да ядат лилави гъби. Това не е добре. Не е добре, мой Янг. Объркали сте го малко. Трябваше да го направите, примерно, шкембе чорба. Мале. Пълно... Подиграхме им се, разби... О, нов кирчок. Ама е по-гаден от моя кирчок. Така казва. Ние просто влязахме им в хола и си изпикахме, брате. Просто влязохме, отидохме им на гости
И не си пуснахме водата. Това се случи. Човек, тази кирка е най-добрата кирка. Я чакай сега, аз намерих нова кирка. Дайте ви новата кирка. Която прави 31 вместо 34 демидж. Има ли личинг? Prospector Committed Chains? Не, няма. Бях почти готов да ги замена двете кирки, ако имаше личинг. Ако имаше лайфстил. Но за съжаление няма лайфстил. Тук няма ли нещо вкусно? Няма. Оправи си графиката. Не. Опа. Don't stand in the fire. Аз не съм RPG player, но това и аз го знам. Чайче, може би малко прибързано си изказах къде не съм си пуснал водата. А така. То само един ли беше то? Смешник. Да си беше викнал приятели. Траха му. Някакво смешно босче. Чачинг! Collect total of 1000 emeralds. Батко, не ме интересува колко емералди съм събрал. Ей, затова мразим Xbox. Винаги ще мразим Xbox. Защото сте смешници. И ви пикам ухо и на вас. Искам хубава, така уникална меле броня. Защото намерихме уникална рейндж броня. Искам уникална меле броня. Чай, какво взех? Тук защо има дърт блокове? Някой може ли да ми обясни дърт блоковете? Някой изгрифил тук криптата. Повече от мен. Да бе, ще взем съндъка, бе. Аз съм го взел вече. Чата има делей. Спокойно. Спокойно. Стътър степа, стътър степа, батко. Майко! Съси пенко! Айде, ударете ме, ударете ме! Както плеска майка ви всяка вечер! Стътър степа, бойс! Стътър степа, бойс! Вижте го, вижте го, вижте го, вижте го! APM-а, 450-бата, аз съм като серал! Като серал, разбирате ли? Доджвам всичко, доджвам всичко, додж паяка! Бам, батко, серал! Българския серал! Айде, на моето ниво елате! На моето ниво елате! Айде! Човек, почва да ми става много забавно тази игра. Чувствам се силен. И е забавно да се чувствам силен. Айде! Втори рунд! Ате, какъв е тоя крипер спаунър тука, батко? You stay in invalid. Видяхте ли как течеше към мене крипъра? Решихте, че ще се взриви, нали? И бяхте бам, последната секунда, даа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 аa Мале, как може да не съм е ползвал тази гъба, бе, батко, бе? Ай, тази гъба е Real Deal Holyfield. В смисъл, с гъбата съм безсмъртен. Трябва ми само личинг. В смисъл, ако намеря оръжие с личинг, нищо друго не ми трябва. Просто ще търча през тях. И ще им правим бам, бам. Няма да може да си намерят местенце. 284. Видяхте ли? Видяхте ли бицарите, батко? Кирчока, а? Дали не ги бъркам за Даймондор, а? Бам! А чакай, ти не си Даймондор! Дишаш! Вече не! Ха-ха! Айде! Този маус контрол, бойс! Този маус контрол! Заеби се, работко, аз съм иновейшън в момента! 13 от 20 съндъка. Не съм намерил някаква тайна. Айде, давай ги! Гледай как ги накова. Там! Груба грешка. Айде!
Добре, още един секрет трябва да намеря. Меч! Я да видим. Меча густо ли е? 20 до 32 демидж. Stunning looting chains. Ебете се. И пак шарпна си. Личинг! Ама това е гаден меч до 22 демидж. Не. Личинга как изглежда? Вампирче такова, прилепче. Тая кирка е мега хит, човек. Кирката промени играта. Тотално промени играта. Аз станах батка откакто имам тая кирка. Нещо ме пребива. За негово съжаление не успя да ме пребие. Мислех да играя рейндж, ама... Освен ако няма някакво такова бате да... Автомат Калашников, не виждам как ще играя рейндж. Изглежда небалансирано поне за сега. Мелето изглежда много силно. Мелето изглежда много силно в момента. Така, къде съм изпуснал тайна? Добре бе, къде съм изпуснал толкова много неща? Holy fuck. Видях оно емералд, няма да ходя за него. Вижте картата къде е. Ей, не ми казвайте, че това е част от играта. Дето го пропуснах в началото и влязах директно в криптата. Ще се върна. Игра за играта. Не игра за компромиси. То не е прекалено далеч. Ще намерим начин и да тичаме още по-бързо. Да, явно това е съвсем отделна зона, която трябва да е експорна. В която има тайни. Мисля, то ми казва, ако искаш, можеш да влезеш. Ако си нъб вле... Ето, да, гледай. Оу, шит. Изглеждаше като нещо, което свети. А това какво е? Freezing. Weakening. Значи, sharpness, leeching звучи като добро комбо. И looting. Sharpness, leeching, looting. Ама, това не е за началото. След това... Sharpness, leeching и примерно Poison Cloud или нещо такова. И ако имам толкова много бъфове за... Ако имам толкова много бъфове за Attack Speed, не виждам смисъл да играя бързо оръжие. Според мен има повече смисъл да играя бавно оръжие, което прави мега много демидж. Това ми се струва, че ни е играта. Чуйте, слушайте музиката. Някакъв крипи орган, holy fuck. Чакай, този лък е по-хубав от моя. 24-61. Да, броини са към същата зона, вижте. Добре направихме, че се върнахме. Имам много странно предчувствие, което изцяло ляга върху опита ми с други игри. Не с тази, а с други игри. Че е много лоша идея. Майко. Да си харча парите за рандом предмети от магазина. Мисля, че трябва да си паза парите. Тоест, като изиграя няколко мисии, ще добия по-добра представа. Къде какво се прави. Но би било... Добре да имам представа за какво да си харча парите. Аз ще си събера парите, после ще занимам вас. Защо не си енчантнал? Бронята е много енчантната. Бронята ми дава movement speed, след като се изтъркалям. Това според мен е най-силният енчант. Другото нещо, което много бих искал да енчантна, за което ми трябват 3 точки, което имам, е leeching. Искам да си намеря добро оръжие с leeching за предпочитане кирка и да си енчантна оръжието с leeching. Това е нещото, което искам. Добре, ако имаме максимум 3 енчанта, това означава, че трябва да станем 18 по 2, 36, плюс 18, 50 и четвърто ниво трябва да станем, за да можем да си енчантнем фул гиера. 54-то ниво, което ми се струва по-така, защото примерно 18-то ниво, както и да го гледам, не ми се струваше като най-дълбокия ендгейм, няма се лъжам. Ето го това място, дето обикалях миналия път, сега се е появило нещо тук.
Или реюзва текстурите, нямам идея. А, има една тайна, дет не съм намерил. Ти е баш ли, ма? Тази мисия ми отне близо един час. Това е таймсинкърска игра. 1387. Дева, изтървах за 50 демич. Хилинг дън 40. Чест сопан 95%. Демидж делът. Не е зле. Сега ще ми даде... Дай ми... А, ето го това. Крипърчето. Дето няма TNT вътре. Boots of Swiftness. Това трябва да е... артефакт. Boots blessed with enchantments to follow for swift movements. Useful in uncertain times such as these. Сега ще видим. Да, артефакт са. Не ми трябва това така или иначе. Защо не ми променя геройчето това, че слагам бутушки? Сега, това е много хубаво, да ева. Това е много хубаво. Обаче ми трябва за меле. Сложим този. За сега няма да го енчантвам. 14 до 22. Тук има личинг, но това е много, много кофти. Прави до 32. 20 от 32. Да, определено няма смисъл да... Момент. То... Какво има? Wild Rage, Poison Cloud, Growing Accelerate. Increase Attack Speed for each consecutive. Аха! Това е готино. Ей, one second after the attack. Това означава, че може да тътър степваш много бързо. Това е хубаво. А това уникалното има само един енчант. Което означава, че не е толкова добро. Колкото ни изглежда. Това имаше някакъв интересен енчант, който е Cooldown Swift Footed. Cooldown също е много силно. В смисъл Cooldown на бронята. Това какво е? Rapid Fire Accelerate. One shot. Deflect Torrents Speed Synergy. When activating your artifact. Any artifact 20% за една секунда, 3 секунди. Това също е много добро. Хил, ще намерим начин и да тичаме бързо. Решено е. Така, сега бутушките са окей. Това за стрелата е окей. Гъбата е много силна. Даже гъбата ще си сложа на двойката. Едно и две ще са ми силните. Така. Да видим, появило ли се нещо ново? Не.